Темата, която раздели българското общество днес, е за и против отварянето на моловете от понеделник. Интереси и много въпроси предизвика тя. Само за няколко часа на страницата ни във Facebook Пита и БНТ получихме десетки запитвания от вас. Отговорите ще потърсим сега от Иван Великов от Българската стопанска камара и Сирил Креси, член на Българската ритейл асоциация. Добър вечер, господа. Добър вечер. При какви мерки ще отворят моловете в понеделник? Това пита Светлана Кичукова. Започвам ви направо с въпросите. Аз преди малко прочитал заповедта на министъра. Гледам, че няма нищо посочено, нищо по-специално в тази заповед. Вярвам, че моловете ще прилагат същите мерки, които в момента се прилагат при супермаркетите, т.е. пропускателен режим, дезинфектант на входовете, задължително се на маски. А ние лично като търговци ще предвидим паравани, шлемове и за нашите продавачки и също ще въвеждаме така наречен пропускателен режим, примерно по един, двама, трима клиента едновременно, зависимост от размер на магазина. Mm-hmm. Впрочем, тя излезе заповедта, но сега до края на деня ще излезат и мерките разписани, така че може да ги очаквате от Министерство на здравеопазването и да ги следвате наистина стриктно. Аз искам сега да ви искате да допълните? Аз бих добавил всъщност, да, че моловете, може би за разлика от доста други сгради, в които има оживен трафик от хора и от дейности, услуги, не само търговия на дребно, почти всички имат съответните компании за поддръжка и управление, които имат много стриктно разписани регламенти и преди пандемията, и с доста лесно и бързо, ако има необходими допълнителни изисквания, те могат да бъдат въведени буквално от днес за утре. Да. И това да даде тази липсваща яснота, че при спазване на съответния регламент и ред, тези сгради няма да станат по-опасни от откритите, да кажем, улици или градския транспорт, в които преката отговорност, кой ще почисти, кой ще дезинфектира, кой ще осигури съответният ред, в който може да се извършва тая дейност, отсъства. Има много въпроси и да ви кажа честно, наистина са разделени на за и против. Сега ще ги чуете от нашите зрители. Ние благодарение на колегите ни от телевизионния център в Благоевград, сега ще разберем там хората искат или не искат да се отварят моловете в града. Вижте. За или против отварянето на моловете сте? Ами да ви кажа, не съм особено компетентна по този въпрос, но смятам, че след като са отворени другите магазини, не мисля, че кой знае каква голяма разлика, имайки предвид моловете в нашия град. Против. Няма какво да се. Нали се стремим по метър и половина, два метра един от друг, в моловете става... Аз съм твърдо за да се отворят моловете, защото хората имат нужда от работа, имат нужда от пари, може да се създаде ред. Бих казала, че съм против, но визирайки кафенетата, заведенията с външни тераси, виждам, че тая дистанция и епидемиологични мерки не се спазват от хората. За отваряне на моловете сме, тъй като бизнесът страда. Против съм и мога да кажа защо. Защото ние българите не обичаме да спазваме правила. Лични, здравословни правила. Ще коментирате ли? Полярните мнения за и против моловете всъщност съществуват доста отдавна и модата и както и антипатията към тях е тема, любима тема на доста хора, включително и в България. Аз лично смятам, че моловете като сгради и като това, за което споменах преди малко, възможности за организиране на съответните дейности и процеси в тях, по-скоро са един вариант, който бихме могли да използваме и включително с помощта на съвременните технологии. Неща, които са даденост в редица други европейски градове и държави и липсата им пък е голям дефицит и при сравненията с нормалния в кавички или без начин на живот, който вече се възстановява в редица други градове и държави в континента и в целия свят, ще ни постави в някаква различна ситуация, от която ние в крайна сметка не би трябвало да страдаме. В частност, специално днес, доколкото успях да прочита, Словения обявиха, че въобще са се преборили с епидемията, което е още по-драстична крачка напред. Ние, според мен, спазваме тази методична и сравнително по-етапна възстановяване на нормалността, което всички мисля, че очакваме. Близо 500 000 българи, оказва се, ще получат отново прехраната си, защото хората ще се върнат да работят в моловете из цялата страна.
Въпреки това обаче хората са на доста полярни мнения. Ето сега има един въпрос от Ангелина Грозева. Тя пита, защо моловете могат да бъдат отворени, а театрите не, след като средностатистическия българин прекарва в мола, колкото трае едно представление, около 2 часа. Господин Краси? Аз гледам екрана, като върви след вас. Гледам, че няма чак толкова голямо струпване на хора в моловете, като се виждаше преди малко по снимките, като сте пуснали. Тези снимки не са от днес. Ще видим в понеделник как ще. Ясно, че не са от днес, не са отворени, да. Но те са доста показателни за поток на моловете. Ако изключваме коленните празници, големите празници, няма толкова голям поток на хора. Да ви кажа, през Велик ден, уикенда, аз карам малко кое на Цар Борис III, тази пешеходна алея, вело алея. Там имаше струпване на хора. Окей, на открито, но имаше много хора. Сега за въпрос за театрите и за киносалоните, предполагам, че там по-трудно да се спазват дистанциите, защото там седалките са една до друга. След това въпроси на рентабилността, доколко им е рентабилно да работят на 30% от капацитет. Да, обаче вие знаете, господин Краси, че климатичната система в мола е затворена. В моловете няма въздух. Има само климатици. А казаха, че от климатиците влизат бактерии, евентуално. Ще си позволя да добавя нещо и то от професионална гледна точка. Аз, освен в Българската стопанска камера, всъщност там съм и като председател на Българската Facility Management Асоциация, точно на организацията на хората и фирми, които занимават с поддръжки и управление на сгради. И търговските центрове и големите офисни сгради всъщност са пряк потърпеш от редицата рестрикции, които получихме, но за разлика от други съществуващи публични сгради, те са снабдени с последно поколение и климатични и вентилационни системи и за част от нещата смело можем да твърдим, че опасността е много по-голяма на други места, отколкото вътре в тези сгради. И само един много семпъл пример, който може да даде известно спокойствие на вашите зрители е, има начин тези климатични и вентилационни системи, които са свързани, да вкарват само пресен въздух в сградата и да изкарват отработения през други въздуховоди. Тоест, което дори да пречиства всъщност въздуха. Да изчиства въздуха от сградата и да ги прави даже по-здравословни. Във всички молове ли е така или само по-модерните? Всички модерни сгради са снабдени. И моловете, и офисните сгради, включително и хипермаркетите, които ние въпреки епидемията 2 месеца посещавахме, защото не можеше да се спре без човек да получава стоки от първа необходимост, а и не само. Въпросът е, че сега не знам дали хората ще могат да се спрат, след като толкова дълго бяха затворени. Предполагам, че моловете ще са първите, в които ще усетят социалния живот и ще се втурнем всички натам. И няма ли това да е опасно, да станат твърде много хората? Аз, ако си позволите да се върнем на въпрос на вашите зрители, защо може в моловете, а не в театрите, това противопоставяне на едното нормално към другото, според мен не е полезно за нито за едната гилдия и бранш, защото да. И в двете има хора, които това им е професията, с това те, както споменахте вие, 500 000, може би домакинствата на всички тези хора, които всъщност са пряко заети в търговията на дребно, а и обслужването на тези сгради и търговски центрове, всъщност са лишени от възможността да упражняват професията си и в частност редицата мерки, които правителството предприе по така, възстановяване в някаква степен на щита по тази тема, така и не успяха да стигнат до голяма част от търговците на дребно и хората, за които говорим. Имаме един интересен видео въпрос от зрител от София. Нека да го видим. Всеки един от нас, когато посети търговски обект, магазин за дрехи, съответно той ще изпробва тези дрехи. Съответно тези дрехи ние ги докосваме след това. Всеки следващ клиент има допир до тях. Как ще се случва контрола на това нещо? Как ще се дезинфекцира всеки един клиент, който пробва в даден магазин? Хубав въпрос. Как се справят, когато отиват да купуват дрехи на улицата сега? Като отиват в магазините, които са останали отворени от 2 месеца и продават дрехи, спортните магазини, които продават дрехи, супермаркетите, които продават дрехи, има същия въпрос. Но, да речем, не продават обувки на много места, а ако пробваш обувки, която е с гладка повърхност и преди теб е пробвал човек с COVID... Един от начините, който е съвсем технически и лесно решим, е това, което се показва на щандовете и на рафтовете да са само мостри, които да се така, гледат препоръчително, ако се налага да се тестват и пробват с съответните еднократни ръкавици или други материали, би могло да се
получи това пробване, за което става въпрос, а същинската продажба на стока, когато някой реши да я закупи, да е изцяло от, примерно, склада с опаковане и по този начин да бъде пресечена, поне пряката, така да се каже. Но това, разбира се, ако трябва да сме абсолютно откровени, в никакъв случай не дава 100% гаранция, ако някой се притеснява от потенциалната възможност да бъде така заразен точно през начина, по който посещава търговски обект. Той това може да му се случи и на редица други места по пътя към този търговски обект или обратно към вкъщи. И за мен, според мен, е важно да се доверим в някаква степен на това, че ако има положена систематична грижа и старание да се сведе до минимум опасността, би трябвало да търсим по-скоро варианти, това, за което всички напоследък ни говорят, че трябва да се върнем обратно в нормалния живот, свиквайки с идеята и с усещането, че трябва да се пазим взаимно. Да. Тук да си записвам да не забравя да ви попитам нещо, но преди това ще ви прочета мнението. То е мнение просто на Милена Хаджийска, която казва: хич не ми пука дали ще ги отворят или не. Изборът дали ще отида е мой, така че не ми пречи. Смятам обаче, че трябва да ги отворят вече, а кой и дали ще ходи, това е друг въпрос, но трябва да се даде шанс на хората да работят. Аз си записах тук да ви попитам, а детските кътове в моловете ще бъдат ли отворени? Не, поне за сега. Точно те са, са извън обхвата на това, което е договорено на срещата. Висителните паркове и така, мисля, че те паят в тази категория и те остават затворени. Добре, това е също важно уточнение. Добре, тогава. Продължавам тук. Лина Борисова пита, кои магазини ще работят. Предполагам всички търговски обекти. Всички, които всъщност са готови да отворят. В частност, част от проблемите на тази двумесечна липса на работа принуди немалка част и от търговците, а и от компаниите, които се занимават с стопанистването и управлението на сградите, да редуцират и персонала, и броя на хората, които са ангажирани, въпреки че голяма част от функциите на сградата продължиха да се дадам. Това, че нямаше посетители, не спря автоматично разходите по тази сграда. Колко сте загубили всъщност? Знаете ли, имате ли така? Колко загубиха моловете от този стоп? Те първа ще може да бъдат отчетени потенциалните щети и загуби, но те не са само единствено в финансово изражение, защото освобождаването на квалифицирана работна ръка, особено както преди само няколко месеца твърдяхме, че има дефицит на специално в София на хора, които имат квалификация да работят една или друга специализирана професия, е много опасно, защото възстановяването, когато всички са готови за това, ще отнеме двойно и тройно повече време и усилия. И е супер важно и затова до някъде концепцията за тези мерки, които имаше 60 на 40, да се запази работната. Работещите в тези компании, които бързо могат да се възстановят, беше изцяло базиран на това, и което и търговците, според мен, в една анкета бяха демонстрирали, че всички очакваха в началото на кризата и карантината, че този период ще е максимум 2 месеца, които изтекоха буквално сега. Временно да се спре за 30 или 60 дни някакъв бизнес и операция, някакси, въпреки затруднението, беше нещо, което може да се случи, но дългосрочно трябваше да има някаква реакция и в някаква степен ние следваме това, което се случва в цяла Европа. Да. Словения, казахме, паднаха всички мерки. В Полша, примерно, големите молове работят вече от 10 дни и резултатите не са по-драстични от това, което се очаква. Пак искам да подчертая баланса между запазването на здравето и сигурността на хората и това да им осигуриме нормални условия за работа и труд, те никога не са изчезвали. Пандемията по-скоро подчерта необходимостта да връщаме внимание на всеки един детайл и за щастие има начин, по който това може да се направи, така че никой да не страда от тук нататък. Но ще засилите, надявам се, тройно повече и дезинфекцията, и вниманието към естествено. Всеки детайл. Но пак ще си позволя да кажа, че и грижата за собственото здраве и за това на този до теб продължава да е същенствената и най-важна причина и фактор, за да си спестиме всички нови болни, заразени и така нататък. Добре. Няма как някой да поеме изцяло отговорността да ни спаси от това, което ни заобикаля, ако ние самите не направим съответните усилия като индивиди, като домакинства, като общество. Тоест, ако нещо се случи и се покаже бум на заболелите, моловете, нито един от тях няма да носи никаква отговорност.
отговорността за това ще носим всички заедно. Тези, които не са спазвали съответните предписания и препоръки, дали това ще е самата управа на МОЛа, дали това ще са търговци или клиентите, ще е много трудно да бъде доказано кой да. не е спазен. Но примерите как големите хипермаркети тези 2-3 седмици работеха успешно е показателен. Да, наистина този пример е показателен. Тодор Бакалов пита, в самите центрове как може да се приложи контрол както на входовете, така и на отделните обекти? Хиляди служители може да загубят работата си вече и стотици наематели да не успеят да рестартират бизнесите си заради тази неяснота и продължителна забрана за работа. Как може да се приложи контрол? Моловете разполагат с няколко входа. Могат да затварят някой от тях, така че да бъде по-лесно проследяваемост. Те всичките имат уреди за проследяване на човекопоток, т.е. да знаят колко хора влизат и излизат. А термокамери? Не знам да имат термокамери. Нямате намерение да сложите? Защото дали само почистването на ръцете и то всеки, който поиска сам, нали, няма да има задължително почистване с спирт на ръцете, на входовете? Моя? Стандартните термокамери едва ли могат да бъдат осигурени в същия вид и комплект, които да дадат тази гаранция, че евентуалната промяна в температурата, още повече, че сега с промяната и времето навън, изобилието от възможни разлики температурни да, се да. Повишава. Съм далеч мислята, че някой е в момента в състояние да достави, дори да има желание да се закупи бързо и лесно оборудване. Да. Това, което Тин Креси спомена, че всъщност моловете като сгради дадат доста повече функционалности. Точно за друг тип организация и на посещението, и на възможността вътре е нещо, което не може да бъде оставено без внимание. Но запазването на работните места на хората вътре е всъщност основното, заради което и ние като Стопанска камера всъщност настоявахме да се разгледа сериозно този въпрос. Добре. И даже изключително бързо беше получена тази реакция. Добре, благодаря ви много. Времето ни изтече. Благодаря ви много.